Здравейте отново! Втори път тази седмица сме заедно с отговорите на вашите въпроси след края на първото състезание за шампионата във Формула 1 тази година. Сега основните теми ще бъдат концентрирани върху представянето на Мерцедес, поне такива са вашите въпроси. Тодор Левскиев ми задава въпрос, свързан с представянето на Нико Росберг, с работата на новия болид. Дали Нико ще успее да се пребори с Льюис Хамилтън? Менталитета на Нико е по-различен, много по-мек. Христо Пашев, доколкото правилно разбирам фамилията, също се интересува от мнението ми за отношенията между Льюис и Нико. А пък Ангел Павлов така прогнозира още преди началото на състезанието добра скорост и да видим каква ще бъде скоростта на пилотите в началната фаза на състезанието. Като цяло, представянето на Мерцедес в Австралия бе доста позитивно. Скоростта на автомобила бе великолепна, близка до тази на абсолютните фаворити от Red Bull, реално най-добрата след тях. Що се отнася до темпото им в по-дълга серия от обиколки, мисля, че нивото на представянето им бе много по-добро от това, което наблюдахме преди година. И развитието е в определено много позитивна посока. Нямаше нито прегряване на гумите, нито прегряване на компонентите в автомобила, нещо, което беше проблем за Мерцедес в последните две години. Постепенно е, очевидно е намерена една добра посока за развитие. Разполагайки с отличния двигател на Мерцедес, мисля, че посоката поне за сега очевидно е добра. Що се отнася до това, че Хамилтън се представи по-добре от Нико Росберг в първото си състезание като пилот на Мерцедес в екип, който би трябвало Нико да бъде изградил вече около себе си, да познава много по-добре от своя съекипник. Има известни обяснения за това в, как да кажа, по-съразителния начин на работа, вероятно, на Льюис Хамилтън с екипа, още в първото състезание, в което той участва с Мерцедес, и при положение, че нещата не са изградени добре, още като познание на работата на автомобила в всеки един от компонентите, в които трябва да се настрои. Може би неговата ориентация в началото на шампионата бе по-добра от тази на Нико Росберг. Що се отнася до стила на каране на двамата, той е близък и в този аспект развитието на колата от тук насетне в хода на шампионата няма да бъде така труден и за отбора и в някаква степен неприятен за Нико, ако се избере посоката, в която би искал колата да се подобрява Льюис Хамилтън. Много ми е трудно да отговоря наистина кой от двамата ще вземе превес в този двубой. Да, вероятно Хамилтън, но Нико е много интересен пилот, изключително интелигентен човек, полиглот, който би се възползвал от всяка една ситуация и при едно спокойно добро развитие на шампионата да вземе максимума на възможните резултати за екипа. Действително, ако нещо ще бъде любопитно за наблюдаване тази година, то това ще бъде борбата между Нико и Льюис Хамилтън вътре в самия екип на Мерцедес. Действително, особено в тази фаза на шампионата, е много трудно да се прогнозира. Да, Хамилтън определено даде един допълнителен стимул в работата на всички в Макларан, това няма никакво съмнение, на интереса към екипа на Мерцедес, прощете, мисля, че казах Макларан, тъй че този двубой ще е любопитен. Двамата имат прекрасни отношения, познават се от детството си, като времето, което са прекарали заедно в годините в картинга, след това и в Формула 3, ги е поставило в една много различна ситуация спрямо сегашния им живот. Нико
син на световен шампион, много богат човек. Отраснал, живееш в Монте Карло, докато при Луис нещата не са били така, но неговата амбиция, талант, успехи са някак, в някаква степен по-впечатляващи. Как обаче ще завърши този спорт, наистина е трудно, трудно да се прогнозира. Следващите въпроси, които сте ми задали, са свързани с това кой и как променя правилата във Формула 1. Христо Пасев ме пита, като естествено има много дългово предисловие към всичко това, което се случва в последните години. Правилата фактически се променят от ФИА, но реално в основата на всички тези промени стои така наречената техническа работна група, в която влизат инженерите на екипите, в която влизат представители на ФИА, естествено, но в много голяма степен промяната на правилата зависи от посоката, която издават няколко човека. Писали сме за това в списанието, че реално най-близките хора на Бърни Еклестън, тези, които години наред са били част от неговия екип на Брабам, сега са на ръководни позиции в Международната автомобилна федерация, Чарли Уайтинг, Хърби Блеш, това са все хора, които са работили за Бърни. Те познават чудесно всеки един от автомобилите и с много малки промени в правилата биха могли да поизравнят силите тогава, когато това се налага. Да не кажа, че биха могли да повлият по един или по друг начин общо на развитието на спорта. Естествено, правилата са едни и същи за всички. Всеки би могъл да ги използва така, както намери за добре. Тълкуването им е вече един изключително сложен процес. Наказанията също в този аспект. До ден днешен, вече толкова много години, повече от половин век, има изключително много сиви зони, защото никога в автомобилния спорт не е съществувал наказателен кодекс. За конкретни наказания се налагат конкретни санкции, нещо, което би трябвало да бъде разписано много ясно и конкретно, но има, разбира се, условни наказания, има граници, в които варират всички санкции, които се налагат върху отборите, но нещата в тази област са много, много свободни и разтегливи. Толкова и по тази тема. Има една серия от въпроси, свързани по принцип с развитието на Формула 1, с това какво са направени буталата, клапаните. Александър Николов се интересува от тези подробности. Обещавам да намеря възможно най-добрата информация и да разкажа за самите структури на част от елементите във Формула 1 при някои от следващите срещи. И също така ще разкажа и за някои от така любимите ми случки с Ричард Груев. Бог да го прости. Моля на много от вас за такива разкази. Така че ще имаме да си разказваме и такива случки от миналото при нашите срещи. За днес благодаря за вниманието. Ще се видим отново след Гран-при на Малайзия.